Кетч обществото е доста токсик. Откъде знам ли? Аз съм в това общество. А когато имаш мнение, което е непопулярно, то тогава всички други кетч фенове скачат срещу тебе. Днес ще видим някои непопулярни мнения и не е нужно да обиждат или да скачат срещу някого, просто защото не е на вашето мнение. Всеки си има мнение и вие просто или се съгласявате или не с него. Кетча трябва да ни събира, а не да ни разделя. Здравейте, кетч маняци! Добре сте дошли в поредното кетч видео, в което ще разглеждаме непопулярни кетч мнения. Подготвил съм няколко кетч коментари, които са взети от най-голямата кетч група в България, във Facebook, а именно WWF WWE България. Ще оставя линк долу в описанието, ако не сте се присъединили, и ако искате да се присъедините и имате интерес към това. Нека да започнем. Пред коментари от Николай Тодоров и той пише: Дрю... Не знам, защо толкова бързо свършиш изречението, мой човек. Ме радва повече и дано скоро си върна титлата или вземе титул от Роман, че Роман го мразя вече. Дрю няма да вземе титла тази година. Определено в това съм сигурен. Няма да вземе, или по-точно, че не трябва да вземе титла тази година. За следващата година съм съгласен да го драфна за SmackDown и на Catch Mania 38 да имаме Дрю Макентайр срещу Роман Рейнс за универсална титла, в който Дрю Макентайр най-накрая ще детурнира вожда. Според мен той е един от най-подходящите. А и тази химия, която имат двамата, просто наистина велика. Това е наистина big film матч. Нещо като... Де да знам. Нещо както като Хълк Хоган и Скалата, когато си биха преди. Следващия коментар. Роман Рейнс трябва да дропне скоро и за мача му с Скалата не е нужно да е за универсалната титла. Роман Рейнс и Скалата могат да имат матч без да е за титлата, но това ще рече, че Роман Рейнс трябва да загуби. Аз не искам Роман да е загубил вече преди си би Скалата. Трябва да е undefeated преди си би Скалата. Undisputed версия на WWE Championship е най-добре изглеждаща версия на титлата. Ако човек е опинен, всеки го мисли по различен начин. Аз харесвам Big Eagle титлата също. Сегашната WWE титла също е много добра. Така че е наистина много спорно да се каже. Марио Николов написа от своя страна: Роман трябва да бъде шампион до Catch Mania 39, да направи най-добрия рейн в историята на WWE до сега с тези 12 мача за почти 300 дни. Рейн мисля, че е най-добрият шампион близките 5 години. Съгласен с твоето мнение, с изключение на това, че до Catch Mania 39 е ужасно много време. В смисъл, това е буквално година и половина, че дори от повече, почти 2 години бих казал даже. Което е наистина много и е нужно чак толкова да е дълъг рейн, за да надмине примерно най-дългият универсален рейн, а именно на Брок Леснар, който е 504 дни. Така че, според мен, до Catch Mania 38 да задържат ще е уникално. Надмине рекорда и да, той е най-добрият шампион в последните 5 години. Батиста е най-великият кетчист на всички времена и е бил и на всички ви, но не си го признавате. Не знам, да, възможно. Аз съм гледал кетча с Батиста, така че не съм адекватен да коментирам. Undisputed Era бяха ужасен стейбъл, крепящ се на харизмата на Адам Кол. Човек е opinion, но може би да, защото каквото да си говорим, Кайл Райли, Боби Фиш и Родерин Стронг няма тази харизмата да са main event плеери, да са хората, които могат да крепят федерацията на своите рамен, докато Адам Кол наистина го има. Сякаш наистина го има. Може да е мидкарда в мейн ростера, може дори да е main eventer в мейн ростера, което наистина ще е уникално. Златин Тодоров, ако не го знаете, той има YouTube канал. Сладко. PG ерата 2008-2013 беше всъщност страхотна ера за кетча, ако я погледнем детайлно. Да, ако я погледнем детайлно, да. Все пак за тези 5 години, които той избори, Джеф Хари спечели WWE титла. Да, CM Punk имаше своят велик рейн, 34 дена с WWE титла. Да, нали, лятото на Пънк, победата на CM Punk в Чикаго на Money in the Bank. Други велики моменти, като Сина и Скалата се биха 2 пъти. Да. Щеше да е веднъж, но се биха 2 пъти. Което всъщност пак е един огромен момент. И имахме тези вражди между Грубаря и Шон Майкълс и Грубаря и Трети Хикса. И също през
2013 започна момента на Даниел Брайан, така че наистина сме имали ужасно много запомниш се моменти през тези години. Следващия коментар е: трябва да махнат Money in the Bank и Hell in a Cell pay-per-view-тата и да направят мачовете ексклюзивни съответно за WrestleMania и Survivor Series. На тяхно място да сложат Armageddon и Unforgiven. Hell in a Cell pay-per-view-то съм съгласен, защото наистина се изглежда прекалено насилствено, когато се стигне до Hell in a Cell pay-per-view-то, а именно, че трябва поне 2 мача да са Hell in a Cell задължително. Без значение дали историята е добре развита или не. Както примерно с случая с Сет Ролинс и The Fiend, които имаха буквално един матч, буквално нямаха матч във връщата си. Това беше първият матч, който веднага беше Hell in a Cell и да не говорим, че развали реномето на Hell in a Cell мачовете. Но да, за Hell in a Cell турнира съм съгласен, за Money in the Bank не е точно, защото според мен е окей да има Money in the Bank турнир, но турнир за Hell in a Cell, да, мисля, че е абсолютно не нужно. Винтер Войков от своя страна написа: Джон Морисън трябваше да е по-успешен от Мис и 2011 трябваше да бъде неговата година. Не знам, наистина Джон Морисън е един уникален кетчист на ринга. Наистина, повярвайте, невероятен кетчист, който прави уникални неща, които винаги ме впечатляват доста. Но мисля по-ентертейнинг, така да го нарека от тях двамата. Той има по-добър образ, може би. И той е по-добър на микрофони, може би заради това не е случайно. Мисля по-успешен от двамата. Мисля този, който има повече, така да кажем, значими неща в сравнение с Морисън, особено от WWE. AJ Styles трябваше да дойде много по-рано в WWE. Абсолютно съм съгласен, AJ Styles определено трябваше да бъде много по-рано в WWE, но по-добре късно, отколкото никога. Крис Джерико трябваше да спечели поне веднъж договора в Ковърчо, все пак той го е измислил. Това не е unpopular opinion според мен. В смисъл, наистина Крис Джерико трябва да спечели поне едно Ковърче, както и трябва да спечели поне едно меле на своята кариера. CM Punk е най-добрият кетчист от 2010 насам. Разбирам, че през 2011, 2012, 2013 той беше ужасно файер, но дали най-добрия мога да кажа със сигурност. Но определено се е равнявал с... Той е бил популярен колкото Джон Сина. The Fiend гимика може да бъде величествен наследник на Грубаря. Абсолютно не е unpopular opinion, това си е доста popular opinion. И да, абсолютно, но въпреки че The Fiend може да е наследника на Кейн, като се замислим, а Алистър Блек да е правилният наследник на Грубаря, ако трябва да съм честен. Това е моето мнение. Ренди Ортън е човекът, който трябва да подобри рекорда на Рик Флер за най-много световни титли. Да, още едно всъщност популярно мнение и съм напълно съгласен с това, че Ренди Ортън определено заслужава да подобри рекорда на Рик Флер и мисля, че това и ще стане някой ден. Представям си напълно наистина си представям да се случи, а именно Ренди Ортън и Джон Сина са и двамата са 16-кратни световни шампиони и дайдето да е вакантен и това да е нещо като финален матч на сериал, си ще кажа. А именно Ренди Ортън и Джон Сина за това кой ще стане първ 17-кратен световен шампион, като в моята глава е Ренди Ортън да стане 17-кратен световен шампион, а Джон Сина може би това да е последния матч, всъщност честно казано, така да се пенсионира, а Ренди Ортън след като дропне титлата, който аз си представям Рейна да е нещо по на 4 месеца, след това той стане парт-таймер. Рейнс беше добър фейс. Абсолютно, това е честно казано и моето непопулярно мнение, а именно, че Рейнс беше добър като бейби фейс, не че той като хил е много пъти по-добър, но и като фейс беше наистина окей според. Сина трябваше да спре серията на Тейкър с фейс образа. Сина наистина звучи като подходящ да спре серията на Тейкъра, но реално като се замислим какво ще спечели Джонсън от това. Буквално Джонсън няма да спечели нищо от това, защото той така иначе си е огромна звезда. Ако беше спрял серията по-рано, тогава серията нямаше да значи кой знае какво нещо, както когато Брок Леснър спря серията. Така че според мен може би Брей Уайт беше по-подходящ да спре серията, by the way. Защото това щеше да е един величествен успех за него и ще да значи абсолютно много за него. Winning Belt беше сред най-добрите дизайни на WWE. Не е зле, в принцип не е зле, но е прекалено детска. Според мен е прекалено детска и когато човек Гронк мен, такъв като Трит Хикса или представете си Грубаря с тази титла, колко налудничев ще изглежда. Смисъл,
тези хора няма да им отива тази, докато примерно сегашните да видите отива на абсолютно всеки, докато тази титла е прекалено детска и по-скоро отива на някой по-млад кичист, докато по такива кичист не съм тази титла, беше като някаква играчка. Шон Майкълс трябваше да вземе Мелет през 2010-та. Да. Божидар Звонков написа: ръна на Махал с титлата е един от най-добрите хил рунове. Най-добрите хил рунове? За всички времена ли? Най-добрите хил рунове? Чета в последните няколко месеца или така да го речем дори години, откакто вече нали, рейна на Джиндър Махал, че също Джиндър Махал не беше чак толкова шампион. Вече нали как хората започнаха да заобичват Джиндър Махал и неговият прословут рейн с WWE-тата. Не знам, може би хората малко утре носталгията, когато се спомнят нещо с, нали, което вече е минало години, малко си го спомнят по по-добрия начин. За мен лично рейна на Джиндър Махал беше абсолютно скучен, абсолютно безразличен. Рейн, който свали WWE-тата, нейния престиж почти до минимума. В смисъл, знам, че тази титла е толкова стара, нали, и който да я спечели не може да я направи по-зле, но в смисъл неговият рейн беше непрестижен. Неговият рейн буквално беше, че който да се бие срещу него, изглеждаше логично да се бие срещу него. Дори хора, които са джобъри по дяволите, дори хора като Моджо Роули изглеждаха логично да се бие с Джиндър Махал, просто защото Джиндър Махал беше шампион и той не беше релевантен по дяволите. Той не беше релевантен и неговият рейн беше абсолютно скучен. Не разбирам това, че той си върши работа добре и затова беше булван, затова не беше харесван и за това така и заради това не харесват всъщност много хора рейна му. Вижте сега, смарк феновете също не харесваха неговия рейн. Не говоря за кежуал феновете, които не правят разлика между Рей Мистерио и Син Кара. Говоря за смарк феновете, за феновете, които разбират от сторилайнове, разбират от гимиците и разбират от това кой е фейс, кой е хил. Така че дори смарквайте не харесваха Джиндър Махал. И те не че не го не харесваха, защото той си върши работата добре. Те не го харесваха, защото той беше скучен, защото той беше джобър, защото неговият букинг беше абсолютно малумен. И никой просто не може и до ден днешен да си обясни защо Джиндър Махал беше шампион. Добре, той беше среди индийци, но идеята ми е, че този човек, този човечец и до ден днешен не може да се оправдае неговата победа. Особено след като той загуби титлата, буквално не правят нищо с него. Беше в матч за американската, спечели американската и нищо. Буквално след това той отново е в дън земя и там си остана. Нали? Е former WWE champion. Което е... Аз лично мразих рейна на Джиндър Махал. Не мразя самия Джиндър Махал, по-скоро не ми покажи за неговия рейн. И заради това, че той е добър хил и заради това не го харесват. Стига хора, ние не сме както Деврейтон беше дал един пример, ние не сме 1980 година да кажем, че не разбираме от Кейдж и всъщност, че този човек е наистина злодей, както нали, ни показват WWE. Не е така. Ние знаем, че този човек трябва да е хил, ролята му е да е хил и когато той е добър хил, ние го оценяваме, смарковете го оценяват това. Защото дори смарковете не го оценяваха, значи имаше нещо друго. Именно, че Джиндър Махал беше скучен. Както примерно ще дам един пример с Баран Корбин. Баран Корбин те го булват не защото е добър хил, не защото се кефят на образа, не защото той, да кажем, най-бруталният монстр на някакъв хил, те го булват просто защото им е скучен. Същи случай с Джиндър Махал. И примерно, то по тази логика, хората с марковете трябва да ненавиждат и Роман Рейнс и да не му харесват рейна, просто защото той е толкова добър хил. И той си върши работа както трябва. Това не е така. Смарковете обожават рейна на Роман Рейнс. By the way, си спомням, бях прочел едно мнение, не съм много сигурен, но че сравняваха букинга и спечелването на титлата на Джиндър Махал с букинга и спечелването на Кофи Кингстън, който според мен е абсурдно дори да се сравнява, защото просто Кофи имаше някакъв букинг, той беше мидкардър, печелише някакви титли, спечели отборната, беше интерконтинентален шампион, беше там US шампион и буквално това да се сравнява джобър, който наистина беше джобър и той беше джобър допреди един месец, спечели матч за WWE титлата за номер 1 претендент в матч, в който нито един не беше релевантен, срещу човек, който победи Ренди Ортън в Гаунтлет матч, също беше победил Даниел Брайан, беше победил Шейма, Сезаро, в смисъл той победи хора, които наистина
така да го кажем, са били важни за компанията. Това е наистина абсурдно дори да се сравнява. Самоа Джо трябва да стане главен шампион. Това е популярно мнение и да. Самоа Джо трябва да стане световен шампион и се надявам наистина някой ден да стане световен шампион. Сет Ролинс може да бъде най-великият хил за всички времена. Аз лично го харесвам много като фейс, не знам защо много хора не го харесват като фейс. Аз лично го харесвам като фейс и той наистина вареше големи реакции, когато беше през 2016, 2017, 2018 като фейс. Но това той се самоунищожи само с тия умни твитове, които качваше и с неговия букинг, който имаше. Въпреки че аз лично нямах проблем с букинга, но доста други хора имаха. И дали най-великият хил, дали може да бъде най-великият хил, by the way, не знам. Батиста е прехвален. Може, че е прехвален. Аз лично не съм виждал, особено най-вече хардкор феновете толкова много да обичат Батиста или тем подобни смисъл. За какво е прехвален? Друго ще да беше, ако беше написал, че примерно Кени Омега е прехвален, но Батиста да е прехвален. Джон Сина е в топ 5 най-велики кичисти изобщо. Straight facts. Еми така си е. Роман Рейнс трябва да е шампион над една година и дори да подобри рекорда на Брок за най-дълъг рейн. Абсолютно съм съгласен с това и това трябва да се случи и мисля, че ще се случи. Кит Ли и мега нацененки чисто. Воу. Кит Ли и мега нацененки чисто. Защо да е мега нацененки чисто? В смисъл, аз не съм виждал от хардкор феновете, специално нали, от смарковете и така нататък. Кит Ли да е някакъв мега наценен кичист, който пише, че е най-добрият на ринга, най-добрият микрофона, той е перфектният кичист или не знам си какво. Той е новата надежда, не знам си какво и не знам защо. Аз лично не съм виждал такива коментари. Може да е бил много надценен в NXT, защото по принцип NXT феновете, това е мое лично мнение, прекалено много хвалят NXT самите кичисти и когато някой дойде от NXT, той е най-добрият, той е така, той е и така нататък, нали, и може би това да, но смисъл когато дойде в мейн ростъра и когато пишеха хора за него нещо, той поне за мен лично не ми остана като следа той да е много надценен от феновете. Ако имаш преди да е надценен от WWE, това е абсолютно не е така, защото той буквално в момента нищо не прави с него. Той не е въобще в шоутата, нали. Този човек е наистина огромен човек, който прави някакви неща като за Крузърло и като за Лучадор, буквално. Така че наистина признаем, че човека си прави нещата както трябва. Ако Еди Гереро беше все още жив, нямаше да бъде толкова маркан от феновете. Колкото и брутално да звучи така, наистина е така, защото когато осъзнаеш, че загубиш някакъв човек и то особено в такава ранна възраст, когато беше Еди Гереро, определено те включва това автоматично, ти прекаляваш едва ли не. И така си спомням, ще дам един пример, а именно с Люк Харпър, когато той почина, нали, в мир и малко феновете започнаха да прекаляват, как някакво сметаха за най-добрия кичист, не знам си какво, нали, а преди това никога нямаш да завиш такъв коментар, нали. Това е малко дори лицемерно според мен. На мен ми стана адски мъчно, когато разбрах за Люк Харпър. Не ме разбирайте погрешно, просто искам да кажа, че този човек за мен никога не е бил нещо специално като за кичист, не ми е бил важен и когато разбрах, че вече почна да пиша такива неща, е наистина леко лицемерно според мен. Скалата не е добър толкър! Айде, почва се сега с големия хейт. Не. Какво да си говорим? Аз лично не харесвам скалата като умение на ринга. В смисъл, скалата за мен на ринга не е нищо впечатляващо, нали? Особено в днешното време, в днешните кичисти, които има. Наистина има ужасно много кичисти, които са много добри на ринга и в сравнение с скалата. Но, какво да си говорим, скалата има харизмата и има умението на микрофона абсолютно. Така че, it doesn't matter your opinion. Баран Корбин е добър кичист и има много потенциал. I agree with that. Абсолютно да. Така е, Баран Корбин определено е добър кичист според мен. Той си
типичен, той може да е типичен мейн евентър за WWE. Определено той може да е типичен мейн евентър, защото е такъв грамаден, смисъл изглежда като кичист, който може да бъде абсолютно всеки, като физика говоря. И момента на ринга не са чак толкова лоши, на микрофона и да, и смисъл не е чак толкова зле. Според мен даже може някой ден да бъде световен шампион, аз не бих казал, ако някой ден стане световен шампион. Сами Зейн най-подходящия победител в мача за куфърчето. Това не е непопулярно мнение и аз съм напълно съгласен с това и е време Сами Зейн да вземеш шибаното куфърче, така че да. AJ Styles е втория най-велик след The Undertaker в цялата история на кетча, не само WWE. AJ Styles не е този човек, който е дрола, как да го кажа, той не е дрола на кетча като цяло, не е само да WWE, той не е дрола по принцип. Може да ти не е да, но по-скоро бих сложил така, че Грубаря, Трети Хикса, защото Трети Хикса ужасно много спомогна за кетча като цяло, не е само са. И нали, други имена като Хълк Хоган, защото ако например Хълк Хоган не беше направил кетча мейнстрим, може би ние дори нямаше да говорим за кетча в момента, ако трябва да сме честни. Така че аз обожавам AJ Styles. Той е втория ми любим кетчист въобще по дяволите. За всички времена, но това да е втория най-велик кетчист е... Брок е един от най-ценните кетчисти в федерацията. Дефинира най-ценен, в смисъл. Ако искаш да говориш за дроу, за този, който носи рейтинги, да, но в смисъл този човек буквално не се вясва непрекъснато, той не му пука чак толкова много и иска ужасно много пари, така че Кристиан трябваше да е по-успешния, не е че. Ами, виж сега, според мен има някаква причина Edge да е по-успешен от Кристиан, защото, как да го кажа, Edge има повече харизма, по-добри умения на микрофона, на ринга, не знам, но и Edge има този passion, когато говори, когато прави нещо и неговите мачове нали, са такива наистина специални, се усещат. Така че не мога да се съглася с това. Петър Шеков пише, Шарлот ще бие рекорда на Рик Флер. Много хора спекулират Ренди или Джон Сина, но сега не са активни, не отричам някой от тях също да успее, но мисля, че наследството ще продължи. Добре, това е честно казвам най-логичното мнение, което съм чувал, така че напълно е възможно всъщност, защото Шарлот буквално печели по 4-5 титли на година, така че е напълно възможно тя да стане 17-кратна световна шампионка, буквално след една година или след две, така че е напълно възможно. Кърт Енгъл е перфектен кетчист. Няма перфектни кетчисти, Дейвид. Няма. Мартин Седославов е написал, NXT беше по-добро с оригиналната си идея на реалити формат между Кетч и Big Brother. Доста uncontroversial opinion. Определено NXT въобще не се е приемал на сериозно, когато за годините, които той иска да говори всъщност. Така че не. Още един коментар. Няколко седмичните рейнове на Голдбърг световната титла не пречат на никого. Дори ги предпочитам пред това титла да се задържи за дълги месеци в някой скучен рейн, както този на Лашли или на Леснар преди години. Те не че пречат, ами те са безмислени. В смисъл рейновете на Голдбърг са безмислени и като замислиш, че той спря първо рейна на Кевин Оуенс, което беше абсолютно безмислено, защото този човек взе титъл за един месец и я даде на Брок Леснар, а след това той спря рейна на The Fiend за буквално един месец да е шампион и да дропне на Брон Строма, така че това е абсолютно безмислено, това е като да пинеш вода и после пак я върнеш чашката, буквално е толкова безмислено. Дали пречат? Не, но е безмислено, в смисъл абсолютно ненужно е. Голдбърг нищо не печели това, никой с нищо не печели това и все някой е преебан това, както беше случай с Кевин Оуенс и както беше случай с The Fiend. Смисъл, двамата бяха преебани от това, Голдбърг нищо не спечели от това и дори човек, който ги победи, а именно първия път Брок Леснар, втория път Брон Строман не спечели кой знае какво от това, особено Брон Строман, защото те така иначе не се хвали, той така иначе не се хвали толкова много с тази победа над Голдбърг. Аз лично не съм съгласен с това и не мога да бъда съгласен. Определено unpopular opinion. Аз предпочитам пък да имаме точно обратното. Предпочитам някой като Лашли, който по принцип, за мен лично part-timer шампион не трябва да имаме и
и се надявам и искам никога повече да нямаме парт-таймър шампион. Който и да е. Ако ще и Скалата, ако ще и Джон Сна, ако ще и Брок Лезнар, ако ще и който да е, аз не искам този човек да спечели титлата и след това да не се появява. Ако спечелиш титлата, ще се появяваш всяка седмица, ще правиш някаква връзка с някого и на всеки турнир ще се биеш и ще защитаваш титлата. Няма значение, може да ми промените мнението. Така че, парт-таймърите според мен това не им идеята. Парт-таймърите не им идеята да печелят някаква титла и да заебат някой нов кичист, който има моментум. Особено когато има моментум, защото както примерно Дафин, той имаше огромен моментум и буквално Голдбърг го заеба. Не знам, аз бях чел пак коментар, мисля, че от Мъци, а именно, че нали, по-хубаво, че има парт-таймери като Голдбърг, Брок Леснар и така нататък, просто защото новите кичисти няма тази звездност, няма това усещане за звезда. Ами това усещане за звезда го няма при новите кичисти, защото точно такива типове като Голдбърг и Брок Леснар, като идват и ги заебават буквално в 2-3 минутни мачове, в които ги побеждават, няма как да има нови звезди. Вярвай ми, няма как да има нови звезди, защото няма как да дойде някакъв старчок и буквално ти да се звезда след това. Наистина няма как той ти разваля моментума. Това бяха непопулярните кетч мнения от фенове. Това беше от мен. Аз бях Ангел и ще се видим в ревюто на SmackDown. Така че чао!